В нашата история има много събития и дати, поставили основата на националното ни самочувствие и достоинство. Но 3 март 1878 година е дата, която ярко се откроява в историческия летопис. Дата, която събира в едно родолюбието и възторга от дълго задуваната свобода. Преклонение, признателност, чест и слава на загиналите за освобождението на България. Днес е свещена дата за всички нас, защото на този ден преди 145 години, след 5 вековно османско робство, България възкръсва за нов живот. Една империя признава свободата на един малък, но корав народ. На 3 март 1878 година е подписан Сан-Стефанския мирен договор, с който отбелязваме края на една война. Тази война за нас, българите, е символ на успеха на националните борби, символ на мечтите, символ на новото национално самочувствие и достоинство. Тя е едно ново начало за нашия народ. На днешния ден, благодарение на хиляди знайни и незнайни герои, е поставено началото на онази трета България, на която историята бе отредила да се намира на кръстопътя между Запада и Изтока, между Европа и Азия, там, където така сложно и съдбодно се преплитат интересите на великите сили. 3 март е доказателството, че жертвите от априлското въстание не са били напразни, че 15 000 доброволци, загинали сражавайки се в руско-турското освободителна война, са дали живота си в името на нещо свято, в името на Република България. Пътят на свободата, пътят до 3 март започва от хайдушките пътеки, минава през нелегалните комитети на Левски, озрява в саможертвата, за да стигне до днешната свещена дата. Постепенно бяха изградени новите български институции, беше изградена и утвърдена новата, съвременна и европейска българска държавност. Нека бъдем достойни за славата, която ни завещаха нашите предци. Да бъдем смели, да бъдем истински българи. Една от великите сили Русия обявява война на Турция. Тази война е била посрещната с неописуем възторг от цялата българска нация. И този възторг може би най-ярко личи, изразен в едно писмо, известен български революционер Никола Обретенов до неговата майка баба Тонка. Както и да е, ние не ще оставим Турция на мира. Или ще изберем синца, или ще освободим България.